Не си длъжен да обичаш родител, който те е наранил. Това изречение звучи скандално за някой и даже неприемливо. Но за други това е първият дъх, който поемат след години мълчание, вина и вътрешна борба. Семейството е най-първото ни огледало. Там научаваме какво е любов, сигурност, принадлежност. Но какво се случва, когато тези основи липсват? Когато родителят, който трябва да те пази, всъщност те наранява с думи, с мълчание, с контрол, с пренебрежение. Какво означава да бъдеш наранен от родител? Не говорим само за явна злоупотреба. Много често раната идва под формата на емоционално отсъствие, когато нуждите ти не са били важни. Контрол, когато си бил обичан само ако си послушен. Обиди и срам, когато си чувал, че не ставаш, че си проблем. Объркани роли, когато си бил родител на родителите си. Насилие, психическо, физическо или неглижиране. Понякога родителят не е чудовище. Може да е човек с добри намерения, но с нелек багаж.